Posto, ma... Сега, предполагам, че много хора, когато започнаха поредиците Jurassic Park и Jurassic Свят, са си задавали въпроса, добре, пустете има динозавър, при нас какво е положението? И хората от моето поколение най-често от учителите са получавали отговора, ами в България няма как да има динозаври, тъй като по време на мезозоя била дъно на море. Като студент по геология ние сме задавали същите въпроси на нашите преподаватели и отговор отново беше същия. България била дъно на море и няма как да има динозаври. Какво е положението? Наистина, грешна клавиатура. Наистина, по време на мезозоя обстановката била съвсем различна от сега. Както виждате, сушата в полукълбара зелена на няколко субконтинента, Лавразийската плоча, която включва Европа и Азия и Северна Америка, а от юг е била Африканската плоча или тогава южната част била заета от един огромен континент, Гондвана. Днешна Европа се намира ето в този район, който на практика представлява един архипелаг от островчета, от едно плитко, топло море, много богато на живот. За съжаление, тези островчета, както виждате, са различни размери, а и смяната на нивата на морските басейни, издигане на водата, понижаване на морското ниво, са водили до промяна в тяхната площ. Всичко това, малката площ на островите, нестабилната обстановка, е възпрепятствано образуването на тези огромни находища на динозаври и на гръбначна фауна от сушата, които има в Китай, в Северна Америка, в Южна Америка. Островите предполагат и една друга особеност на мезозойската гръбначна сухоземна фауна. Големите животни не са били много. Те са били развити основно на по-големите острови и островни суши. Сега нашата страна се намира някъде тук. И ето каква е била обстановката по време на късната креда. От когато са... Така, изключих някой микрофон. Обстановката по време на късната креда, както виждате, е била следната страна. В района на Стара планина има някакви суши. За съжаление, в наши дни те са много силно ерозирали или пък са покрити от по-млади седименти. В северната част на страната има огромен морски басейн. Както знаем, няма динозаври, които живеят на водата. В южната част най-голямата суша е където е съвременния Родопски масив. Тектонската история на този масив е много сложна, с много навличания, много разломявания, тектонски процеси, съпроводени с висока температура на лягане. Няма запазени фосили там. Всичко е изтрито с гумичка. И единствените райони, които остават, малко или много по-слабо засегнати, това е района на краището. При нас, понеже най-много разкрити са от морските седименти, никой не е търсил, никой не е очаквал да намери тях. Затова може да кажем, че първите находки са изненада за нас. Средата на предишното десетилетие, около 2005-2006 година, един спелеолог, Здравко Илиев, донася в музея ето този фрагмент от кост. По това време тук излучава останките от мозазаври, съхранявани в музея, един студент от Софийския университет, Пламен Иванов, който е достатъчно добре запознат с морфологията на чудите и казва, че това най-вероятно са динозаври, а не фрагмент от мозазавър. Събира се един международен екип с участието на Пламен Иванов, колежката на Еда Декова,
западни специалисти, като водещ изследването е Октавия Матеус. И се оказа, че това е кост на орнитомимозавър, или щреусоподобен димозавър. Както виждате, фрагментът е единичен, много натрошен, повече информация от него не може да се вземе. Но какво прави този фрагмент в морски седименти? Той е намерен в района на Враца, на повърхността, където има само морски варовици. Изотопните изследвания показват, че той някога е бил отложен и фосилизиран в сушата, впоследствие отнесен и погребан в морски басейн. Намирането на този фрагмент и изучаването на мозазавърската колекция обаче разкрива и още нещо. Когато в средата на 80-те години е проведена експедиция в района на пещерата Лабиринт и оттам са събрани кости на различни предначни, се предполагало, че те са на мозазаври. Изведнъж се оказва, че част от тези кости на практика са на динозаври, хадрозавриди. Тези неща са публикувани в втората статия, в която са описани български динозаври. И тук виждате рисунки на колегата Владимир Николов, който е активен участник в цялата наша история. Нашата история на тези динозаври, за които най-много ще говоря в момента, тъй като те са събрани от нас и в процес на изучаване, започва горе-долу по това време. Господин Андрей Цонков, разхождайки се в района на Трън и събирайки фосили за приятели, попада на един костен фрагмент. Той не е много голям. Както виждате, диаметъра му е около 4 см, 5. Костен, но каква? Той носи фрагмента в Софийски университет. Колегите започват да мислят по въпроса. Фрагментът е получен от главен асистент Дочо Дочев, който е правил диплом на района, който е правил дисертация в района на Трън и познава добре геологията. И костая вижда и Владимир Николов, който по това време е студент в университета по геология. И той дава предложението, тъй като коста само по този малък фрагмент, без никакви запазни морфоложки белези, трудно може да се каже каква е, да бъде срязана, да бъде направен един прозрачен шлиф, който да бъде сниман под микроскоп. И изучавайки структурата на коста, така наречете извършеното хистологични изследвания, да даде информация за какъв вид гръбначно става въпрос, дали е някакво морско влечово, живяло по време на кредата, дали е някакво от сухоземните. За бозайник е ясно, че коста е прекалено голяма и надеждите са били, че това е коста от динозавър. Този фрагмент, шлифът, изпратен на Октавия Матеус, който е водещият изследовател на първото изследване на орнитомимозавъра. Той е погледнал поставено и е казал динозавъра със сигурност. И даже е казал, че вероятно е принадлежи или на титанозаври, или на групата от бурнираните динозаври. Владислава Богу не се отказа, въпреки мнението на някои хора, че науката за динозаврите няма кой знае колко място у нас. И започна да прави дипломна работа на неговата магистърска теза. Той изследва не само този образец, но направи сравнение на този образец заедно с материалите от лабиринта и се оказа, че нашите динозаври са не само орнитомимозавър и хадрозавроид, както са в лабиринта, но това е съвсем различна група. Коста принадлежи на титанозаври, колкото и малка да изглежда. Другото, което той установи при изследването, че въпреки, че фрагментът принадлежи на животно, което вече е по-лъвозряло и се размножава, е на индивид, който още не е достигнал пълния си размер. Но е близко до зрелостта, т.е. няма как да стане от тази малка кост, тези огромни кости, които ги гледате по снимките на титанозаврите от различни американски находища, които са с човешки ръст. Т.е. нашите динозаври, тъй като са обитавали малък остров, са така наречените островни джуджета. Това е началото.
изследването на тази космос, започна вече да ни гризе къде е намерен. Дали, ако отидем и посетим района, няма да намерим повече. За нуждите на дипломната работа на Влади, той е неговият научен ръководител Дочев. Дочев трябваше да посетят мястото, където е намерено, да опишат геоложкия строеж. И поканиха ме да взема участие аз в това първо ходене. Както виждате, района там е изключително пресечен, труден за обикаляне. И човек трябва да знае къде трябва да ходи, какво да търси. Господин Андрей Цонков дойде с нас, показа ни къде е намерил образеца, в една рекичка, където събира окрови и кой рисува тук. Ще да. Ще ви помоля да не рисувате и да не драскате. Ние тръгнахме по ретичката да търсим откъде е дошла коста по източник. За съжаление, попаднахме момент. Ето на тази гледка. Огромно количество свлечени маси с скални късове, дървени фрагменти, части. Ретичката беше затлачена от свлачище, ние се отказахме да търсим по-нататък. Когато падне такова голямо количество скална маса, тя затрупва всякакви разкрития, блокира достъпа до тях и на практика прави невъзможно откриването им. А там нямаше как да се закарате тежка техника да почнат масивните скопки и се отказахме. Мен продължи да ме човърка, дали наистина находището е затрупено и ако тръгнем от горната страна на ракичката, дали няма да намерим нещо. И 2017 година с колежката Ралица Коневска получихме разрешение да отидем и да проверим каква е ситуацията. Един колега, доцент Николай Симов, ни закара до там. И ние с нея почнахме спускане по реката. Спускането е ужасно, тъй като има много водопади и прагове, трудни за спускане и ние забихме по един склон, който ни се стори по-малко странен. За съжаление, това беше голяма грешка. После слизането беше много тежко на 30 градуса. Тук имате една бегла представа, но тук е по-добрия участък. Надолу беше много стръмно, много опасно. Успяхме да слезем живи и здрави, слава Богу. Продължихме малко по ретичката и се откри ето тази гледка. Тези два черни пластата са богати на органични растителни останки въглишни. А както знаем, растенията и въглищата се образуват само на суша. И веднага първата ни мисъл беше, тук трябва да находиш. Отидахме, обикаляхме, не намерихме нищо в първия момент, но по едно време Ралица каза, намерих кост. Донесе, гледахме, падна новикаме, една радост. Ако имало там туристи, може да са се оплашили какво става, но ние просто бяхме изключително щастливи. Тази кост вече доведе до продължаване на изследването. Следващия път отидахме повече хора. Отидахме повече хора, намерихме и кост инсито, намерена в един от пластовете. Тук. Както виждате, да се работи на този терен на една предизвикателство, тъй като голяма част от него е разкрита в вертикален план. Трудно се работи, тъй като костите са навътре в склона. Не може да се копае, тъй като масата отгоре ще се свлече върху нас. Правиме всичко възможно да не предизвикваме такива спичания. В единия край на разреза, който ето тук се вижда леко, започнахме и изкоп. Стандартните разкопки. Ще купаем по стандартния начин, както се. Както купаят археолозите. Ще ви помоля да не си пускате микрофоните. Така че на находището работим по двата начина.
Налага се благодарение на колегата Николай Симов да се правим и на алпинисти. Се признали ми любима начин на събиране на сили. С една дума, всякакви възможни средства вложихме да съберем костите, които стърчат и които се появяват. Освен това, започнахме и седиментологични изследвания. Събрахме проби за изследване на седиментологията, събрахме проби за изследване на полена на древни растения, така нареченият поленов анализ. Каква беше целта? Седиментологията може да ни даде информация каква е била обстановката на образуване на находището. Съдейки по охръбчетата и мидите, които намерихме в района, тя е била с ниска соленост, т.е. така наречените бракични условия с слабо солени морски подводна вода. Така, аз помолих да не си пускат микрофоните. Въпросите да задавате само писменно, тъй като сте 100 човека. Няма как всички да говорите, аз да разбера кой иска да задава въпроси. Така, ще губи много време. Времето ни е ограничено. Така че, просто слушайте. И другото, което е, съжалявам, но малките деца има вероятност да не разберат много от лекцията, тъй като за бъдеще ще използвам, може би, термини. Съобразила съм материала с ученици от гимназиалния курс, от 7-ми клас нагоре. Така, и да се върнем към лекцията. След като бяха събрани пробите и костите, започна тяхното изучаване. Сега, ето, например, тук тези проби са разпаднати, за да се изследва дали в тях няма да бъдат намерени малки дребни костици от по-дребни риби и бозайници. В България бозайници няма открити, много ми се щеше да намерим нещо. За момента, за съжаление, нямаме никакви находки. Но ето, в един контейнер, ако сложим скални блокове, събрани от находището, контейнерът е към 60 см дълъг. След промиването и изплакването, по-голямата част от материала, глините, ги няма вече. Останали е така наречен твърд остатък. Разделен е на две фракции, по-едри и по-древни. И тук виждате малко дървесна смола и спора на така наречените карофитови водорасли, които са сладководни. За съжаление, само една, което означава, че сладководният басейн, от който е донесен, е сравнително далеч. Но какво ни говори този малък остатък от твърди седмини? По принцип, всякакви по-големи частици в морето се вкарват под водата. Колкото е по-силно течението, колкото е по-голяма силата на вълните, толкова по-големи са, по-голем е размера на частиците, които се пренасят. Тези дребни фрагменти в повечето случаи са малки конкреции от въровици, които не са се разтворили в веществата, с които обработваме скалите. Има много въглешни частици, има много малки гипсови кристалчета, има много фрагменти от черупки на различни безгръбначни. Пясъкът е много малък, а по-големи частици от пясък няма. Какъв е извода? Течението, ако го имало, е било изключително слабо. Т.е. това е била една крайбрежна, много спокойна обстановка. Невероятно лагуна, която изолира морския басейн и позволява опресняване на водата. Както споменах, находището е на извършено изследване на палинолошки проби. Това са трите места, от които взехме проби. От двата въглишни пласта и слоят, от който намерихме на практика първата динозавърска кост инсито. Какъв е пътят на тези проби? Пробичките се разпределят, минават химична обработка, така че да се махнат всичките глини, неорганични и органични останки, които не са полезни за изследването, и да се отделят полена
Ето тези малки зрънца. Ето тези малки зрънца, те са с много голямо увеличение, с просто какво не се виждат. Това са поленовите частици на различни видови растения. И изследването, направено от колежката доцент Полина Павличина от Софийския университет, показва следното нещо. Растителността е била основно покритосемена. Тоест, преобладават тази група растения, които от момента са най-широко разпространени на планетата. Следващата група, второ като количество, са били папратовидните растения, докато иголистните са били редки представители в растителността в района на находището. Другото, което тя успя така да възстанови, това е климатът в района. Той е бил топъл сезонен, като имало влажен и сух сезон съвременните тропици. И че растителността се намира сравнително близо. Тоест, находището образувано наистина в прибрежни условия, в плитка и спокойна лагуна. И вече идваме в това, което е моята специалност и на колегите, и което предполагам, че ще е много интересно. И още нещо щях да забравя. Много е важно, че изследването на тези малки миниатюрни частици ми даде нещо много важно. Геологията в района е много сложна. В краището нещата не са толкова преработени, както в Родопите, но там има много наглъци, има много разломи, по които едни блокове се издигат, други блокове потъват, едни се навличат върху други. Възрастта, да се каже, кой пласт или коя геоложка формация, каква възраст, е много трудно. Полена се направи това нещо, че ограничи възрастта на находището в рамките на 84-82 милиона години. Защо е важно? Това ще разберете малко по-късно. И сега е ред на костите, които намерихме. Сега тук виждате снимки на различни кости. Ето, за да добите реална представа каква е, аз съм донесла част от костите тук да ги покажа. Сега не знам доколко ще се види, но би трябвало да имате горе в един ъгъл възможност да смените екрана, да виждате по-голям и мен, а презентацията да се смали горе в ъгъла. Така че който спре да го намери и да обърне нещата. Сега, ето, това е тази кост. Предполагаме, че е раменна кост на някакъв тръбопасен динозавър. И много важно, като първата кост, тя има много дебела стена, докато медуларната част, като за съжаление не се вижда много, е много малка. Друга кост, ето тази, вижте колко голяма изглежда, и отново е такава, с много голяма стена и малка централна част. Защо го казвам това? Защото една от костите, ето още една, пак предполагаме, че това е раменна кост на тревопасен динозавър. Както виждате, нашите кости са малки. На тези кости те първо по изследването им, но самия размер показва, че наистина преобладаващата част от района на трън на динозаврите най-вероятно са били островни бюджети. Ето тази кост е най-интересна, за съжаление няма как да ви донеса предмета, но диаметъра на самата кост е към 10 см. Няма една особеност, която отличава от останалите. Вижте колко е тънка стената и колко е голяма централната част. В наши дни подобно устройство на костите имат птиците и летящите птици и най-вече приходите. Така че за нас тази кост е от особен интерес. По времето на късната креда, такова съотношение, дебелина на костта на средната част, са имали динозаврите, роднини на птиците, така наречените завроподи, крешка тероподни динозаври. Другата група, това
участват птерозаврите. Те първат предстоят изследвания, така че надявам се да имаме възможност в бъдеще да ви кажем и нещо интересно и сензационно. Надявам, и в двата случая това са хищни групи, така че освен титанозавъра и костите, които предполагаме, че принадлежат на така нещо за хадрозавроиди, имаме и хищници, суточни за бъдеще кърпи. Сега, тук виждате и два зъба. Те са на едни далечни роднини на съвременните крокодили. Наричат се крокодиломорфи. По това време те са били по-древни. Тези са от една група, която е ендемична за Европа. За съжаление, само два зъба. Тук изглеждат големи, но не се лъжете, няма как да ви ги покажа, защото те са миниатюрни, по-малки са от 1 см и няма да ги видите. Но това е още една група, която до момента само един зъб има описан в Северна България. И съвсем друга група крокодиломорфи. Тези са за първи път в България. И нещо друго, но тук съм си поиграла малко да ви дам известна представа с какво се занимават палеонтолозите. Ако си мислите някакъв път, че само стоят да си цъкат и си четат статии, нещата не са така. Когато се донесат костите от терена, трябва да бъдат почистени, консервирани, реконструирани, тъй като в находището в Трън той много силно засегнат от, тектонски разминявания. Виждате, всичките кости са общо взето на много пърченца. Тези неща са фрагменти от корубата на костенурка, водна костенурка, сладководна най-вече. Тя не е от типа на тези зелените морски костенурки, които имат, на които крайниците са превърнати в плавници. Тези са си като нашите водни костенурки, но съвсем друга група. Те се отнасят към странично шийните костенурки, група, която е разпространена в момента само в южната част на планетата. Всичките костенурки, които се срещат в наши дни в Северното полукълбо, са така наречените скритошини или криптодири. Това е съвсем друга група. По времето на късната креда те са били широко разпространени на европейските островите, архипелага, който представлява бъдещата Европа. Те, освен че са засегнати от тектонското разломяване, са, понеже са много тънки и крехки, при ваденето просто се разпаднаха на много парчета. След 3 месеца игра и мерене на пъзли, това е резултата. Нямам те. Но този резултат ни позволи да сглобим един сравнително добре запазен пластрон, долната част от корубата, и да определим каква е. Костенурката, че принадлежи на групата фуксимигини. Това е една ендемична за Европа група, отново ендемична. Не се среща друга по другите континенти. И най-близкият родственик на тази група се намира в едно унгарско находище Ирхут. В района на Румъния има един огромен, е имало един огромен остров по време на кредата, Хатек. За съжаление, там тази група костенурки не съществуват. Тепърва ще отговаряме на въпроса, защо тази костенурка се среща в нашето находище, което е по-рано с Антона, а в по-късно време Маастрихта, когато вече се развивала фауната в Хатек, което са основните находки в Румъния, не се среща. Тази костенурка по време на Маастрихта е имал обаче в Западна Европа. Както виждате, колкото да са зле напаснати, в смисъл да са зле запазени костите, колкото е труд да влагаме в тях, колкото безсмислено някой път да изглежда отстрани, на нас те ни говорят много, ни дават много информация, не само за вида и за групата, която са били, но ни позволяват да допринесе малко повече за знанията на да интерпретираме по-добре каква е била фауната и климатичната обстановка по време на късната креда в Европа. Какви са били връзките на фауните, как са мигрирали от едно място до друго. И
обобщим набързо. Нашето находище е едно от, може би, най-богатите от тази възраст, когато казах 84-82 милиона години. Повечето находища имат една-две групи гръбначни представения в тях. Най-богатото е унгарското в Иркут и след това се явява нашето. Това, че толкова малко находища и повечето случаи са зле запазени малко на брой останки на този период, преди време е породило идеята, че е имало хиатус, т.е. липсвало по това време в района на Европейския архипелаг не са съществували една група титанозаври. От динозаврите, така наречените титанозаври. Това е точно тази кост, първата, която беше занесена в Софийски университет и първата кост, която ние намерихме вече на самото находище. Нашето находище е едно от тези, които опровергават тази хипотеза, че преди Сантона титанозаврите измират и вече по-късно в края на кампания Маастрихт идват от останалите континенти или от, вече от Гондвана. Изводът е, че на практика тази липса на фосили, по-специално на титанозаври, се дължи най-вече на слабите условия за образуване на фосили, т.е. малката площ на островите, последващото преработване на тези седименти от новите тектонски прояви. Както виждате, всичките морски басейни, които някога са съществували, в момента са издигнати планини, което значи унищожаване или затрупване, или прекалено дълбоко погребане на евентуално запазените находища. Ние нямаме достъп до тях. Това прави нашето находище много ценно за цялата европейска наука. И се надявам в бъдеще при необходимото финансиране да продължим с изследванията. Всичките тези проби, които сме събирали, голяма част от тях предстои още изследването. Както ви казах, при нас нещата не стават много бързо, трябва предварителна подготовка. Другото, което за нас е проблем, ние не сме, у нас няма специалисти по динозаври, ние самите случим кое как. Но мисля, че за това кратко време вече имаме достатъчно информация да ви разкажем какво сме намерили. И така, това е, ето да видите какви неща има намерени в Унгария и в Румъния. Ето такива птерозаври, които са с размера общо взето на жирафи. Ще видим нашата кост какво ще излезе. И за съжаление, тук е много малка картата, но не се личи находищата, които са точно от нашия времеви период с Антон или началото на кампана, те просто се броят на пръстите. Всичките илюстрации, които видяхте, са правени от колегите Владимир Николов. Той е в момента наш докторант и ще продължава да изследва динозаврите, така че вече излезе първата статия, където мина строга рецензия и други учени също подписаха, че неговото мнение, че хистологията наблюдавана на първите образци е от титанозаври, е коректно направено. Така че предстоят нови публикации, нови изследвания. И да видим как беше. Отварям чата сега.